Здравейте, любители на пътешествията! Аз съм Магдалена Гигова, вие гледате Друмомания и ако останете със здравната телевизия Код Хелт, ще научите как да привличаме богатството. А също така ще стигнем и до не една далечна страна. Финансови потоци. Плува в пари. Парите изтичат между пръстите му. Дъжд от пари. Все така е някаква неясна връзка между парите и водата, която днес ще ви се изясни. Както ще се изясни и питането, как е възможно едно парче скала като Сингапур да тъне в такова богатство. Честно казано, била съм в Сингапур и някак си приех за даденост и състоятелността и чистотата, но Миглена Горанова, която е фъншуй мастер, а също така и арома и цветотерапевт и специалист, е в студиото. Имаш и още много занимания. Да, и още. Така е, много занимания, но ние сега днес, нали, с теб си разбрахме, че ще говорим за Сингапур. И за фъншуй. И за фъншуй, и как с тези формули могат да се правят богатство и с това знание. Защото на нашата географска ширина ние си мислиме, че феншуй са трикраките жаби или чановете или кът на богатство или нещо подобно. А когато това нещо се приложи в мащаб, се получава това, което там ти си видяла и аз видях в действителност и различно е усещането. Бе, София, затова ли е толкова зле? Защото единствената столица в Европа, която не е на плавателна река. Сега, дали сме зле или не сме зле, зависи от мащабите. Значи феншуй работи с едни мащаби, от най-малкия мащаб е 180 години. А след като на територията на София и тази има история 9000 години, значи тук има едно друго нещо, което е от значение. Значи водните формули са свързани с парите, но енергията на водата винаги носи енергията на планините, защото в планините се акумулира, кондензира този воден поток, той се силно се едно енергизира и след това тази вода започва да се стича. Там, където наистина има големи плавателни реки и се създава възможност за финансово изобилие. За растеж, развитие, защото водата е свързана с парите на тази планета и там, където има много вода, между другото и не само където има реки, и където има океани, или където има пристанищни градове, те за това се развиват. Там, Сингапур. Където, да, Сингапур е един прекрасен пример, макар че там има и течаща река. В самия град има река, която тече. Те са го направили като канал по-скоро, такава една облагородена река ми се видя. Еми да, много облагородена река, но те са го направили вече атракцион. Но навсякъде, където могат, те понеже много добре знаят мастерите, навсякъде, където могат, създават вода. Създават водни потоци, било плавно движеща се вода, било шадраванчета, било течаща вода по смисъл по стените, било примерно такъв едва забележим воден поток, който, нали, съвсем леко се поклаща, но да има движение, защото застоялата вода носи така наречената мъртва енергия или застояват. Нали, примерно водата като застои, тя гранясва, блатясва и от тук нататък и създава условия за корупция. А в Сингапур се борят с корупцията. А наистина ли има фъншуй мастери, които просто решават какво да се построи или как да бъде построено, под какъв ъгъл въобще? Това ми звучи много невероятно, да се съветват архитектите с хора, които се занимават с това древно китайско изкуство. Значи не всички сгради навсякъде са построени с помощта на фъншуй мастери. Значи на изток да си наемеш подобен консултант е много сериозно скъпо платена услуга. Защото в продължение на поколения, това означава поне 3-4 хиляди години назад във времето, фъншуй консултантите са винаги били императорско сила, императорски майстори, смисъл привилегия само на императорите. Фъншуй мастерите са създавали градове, създавали са династи, т.е. ти строиш дворцови комплекси с идеята да установиш династичен принцип и поколение от този род да имат енергията, която създава пространството, за да управляват. Впоследствие и до ден днешен на изток, не само в Сингапур, и в Хонг-Конг, и в Тайван,
и в Тайланд, и в Корея. Нали, тези мастери, които са се доказали с времето като знаещи, те имат много висок статус и много сериозно заплащане. Затова не всеки може на изток да си позволява феншуй консултант. Реално обаче, има мастери, които консултират на ниво градоустройствени планове, има мастери, които консултират на ниво бизнес. Каква вече съответно ще бъде целта? Примерно в Малайзия има прочут пример за това как ние малко се изместихме нагоре от Сингапур. Но там има прочут пример как две от най-големите малайзийски банки са воювали помежду мастерите, защото така е построена втората сграда, че атакува примерно сградата на вече съградената корпорация и това. Втората сграда така се строи, че атакува и накрая то е стигнало до комичен, но реално изпълнен проект. Първите са качили оръдие, метално оръдие на последния етаж и го са го насочили към съответно другата сграда. За да обесилят атаката, да, така ли? Да, там на моменти се случват такива неща, там се водят буквално енергийни битки. Аз на тебе в личния разговор ти разказах, че в казиното в Сингапур не можеш да влезнеш и да извадиш феншуйски компас. Те го приемат там за оръжие. Защото всичко е направено на базата на тези компаси, които измерват движението на енергийните потоци. През всеки, примерно 10 градуса, 5 градуса, 15 градуса, преминава различен енергиен поток. И целият комплекс там е създаден, за да се стичат пари в казиното. Да, и ти казах, че Марина Бей е така създаден. Абсолютно. Нали, този комплекс. Атракционен комплекс вътре с казина и така нататък. Добре, това всичкото горе, което е свързано с един общ покрив, това пак ли е идеята за парите? Значи всичко е... Марина Бей е създаден по поръчка на американски казино собственик. Реално всичко е създадено заради казиното. Естествено, отстрани тези, смисъл, те... ясно е, че не всички ще отидат да карат пари в казиното. Абе, както китайците са ненормални на тема. Да, те са болни. Те са болни. Те, примерно, могат да залагат на това колко мухи ще влезат в стаята. Да. Просто там, нали, там, както примерно в Индия, ти си ходила, нали си ходила там? 8 пъти. Аз още не съм ходила, не знам защо още не ме влече така, но в Индия, примерно, знаеме, че те могат да спестяват, както някой западноевропеец би спестявал в спестовни фондове, за да си осигури, примерно, пътешествията по света. След това, в Индия спестяват в сандалово дърво, за да може на погребалната клада да ги кремират и това сандалово дърво да пренесе духа в други измерения. В Китай спестяват, за да ходят да играят хазарт. Нали, на всяка географска ширина си има някаква ахилесова пета. В Китай наистина могат и спестяват. Там просто това е заложено. В Сингапур в казиното е забранено за местните да влизат или минималната такса, която те трябва да платят, за да преминат границата на казиното, е $100. Штатски, не сингапурски, защото сингапурските не са много. Почти близко е, но към такова. По-малко са факти. Така, и въпреки всичко, те ги плащат само и само да влезат, да усетят атмосферата и да поиграят. Ма ти ми каза също така, че имало война на феншуй майстерите, когато са строили моловете на Orchard Road. Нали? Да. Това е търговската улица в Сингапур. Да, така е. В смисъл само за Марина Бей. За Марина Бей е имало един единствен мастер, който е, там съм видяла наистина симбиоза, защото не навсякъде се среща. Значи трябва да правим разлика между легенди и истина. Не всичките мастери работят идеално добре с архитектите или архитектите, примерно, са склонни да приемат някои от нещата. Но в Марина Бей съм видяла пълна симбиоза между фъншуй мастер, архитект,
дизайнери и строители. Е, нали се дигнал голям шум някакъв и затова са сложили градина отзад? Не е само заради това. Там, примерно, говорим преди за градината, след това следват битките. Значи, градината е по-скоро инвестиция, за да не захване някой още по-печелившата отзад смисъл територия. За да може всичко, което се стича като енергия, пари, капитал, хора, които отиват да си остават парите. Защото всичко е създадено, за да създаде ситуация. Един да отиде да види реката, която минава през мола. Друг ще отиде да види най-големия полюлей Сваровски в света. Трети ще отиде да види, примерно, моловете. Всичко останало, което може да се създаде. И някой ще отидат и за казината. Но реално, когато има силно енергийно място, първата задача на фъншуй мастерите е винаги да намери място в пространството, където има силна енергия. И там вече, според спецификата на енергията, използвайки формите природните, ние ще построим обект, който може да ни носи възвръщаемост на капиталите. Фъншуй винаги е било с цел печалба или управление. Той не е бил, примерно, само е така, защото ни е хрумнало да построим нещичко. А на Orchard Road наистина сме наблюдавали, и то си е реално документирано и се знае, за битката на няколко фъншуй експерта. Като първи е усетил, смисъл, не е усетил, той въпросът е, че там по-скоро във фъншуй има много математика. Много математика. Ти трябва да си добър геодезист, добър геолог. Значи инженерството на теб много ти помага. Ми помагам, аз някой като записах геодезия не съм мислила, че се занимавам и че ще ми бъде от полза. Обаче се оказа, че е от полза. Нали, най-малкото, защото ти си свикнал да виждаш пространството, формите, смисъл движението на ландшафа, и тогава вече постепенно започваш да надграждаш с други формули какво евентуално ти носи. Значи там първият мол, който построяват, е с квадратна форма, защото преценява мастера, че квадрата, който е свързан с елемента Земя, ще даде една стабилност, един просперитет. Земята е енергия, която работи бавно, дълго и стабилно. И ти ми попита за София. Ми ето ти Витоша. Ние сме в подножията на Витоша, гушната и защитени от нея, но ние сме и обградени Софийското поле от планини. Навсякъде тук се стича енергия. Ние нямаме голяма плавателна река, но могат да се създадат водни формули, защото могат да се създадат и шандравани, и водни потоци, и работещи постоянни водни съоръжения. Има достатъчно идеи в тази насок. Но първият преценява, че Земята ще даде стабилност, и правят мол с квадратна форма. Мястото се разработва, започва да се появява клиентски поток, той носи пари в джобчетата си, тези пари се изсипват там и веднага се появяват едни хитри други инвеститори, където казват, това място ни трябва. Ние трябва да поемеме от тази енергия. Появява се втори феншуй консултант, който анализира къде е втора точка на силата, и казва, ние за да вземеме мило клиентите на онзи мол, ще построиме мол във формата на дърво, защото се използва битката или не битката, а по-скоро баланса на петте елемента. А петте елемента са огън, дърво, земя, метал и вода. И понеже дървото с корените си пробива земята, контролира земята, значи ние ще упражниме контрол на отсрещния мол и ще ги прибереме. И се строят отсреща два големи небостъргача и един в центъра, който е, това е на Orchard Road, аз мисля, че ти изпратих и снимка, да, и клипче, да, така как сме го снимали, който е сериозна сума, значи ние говорим за 7 цифрени числа и нагоре. И естествено този мол прибира мило клиентите, но онзи му остават около 30% от клиентите. Появява се трети играч на пазара и казва, опа, тук нещата се разработиха. Защото е нормално, всяко нещо, примерно, като се направи някъде ново, хората се стичат. Било от любопитство, било ще отида втори, трети и пети, ако има някакъв неосъзнат елемент за тях, но работещ, който привлича тяхното внимание. И решават, че
ще бъде формата на огъня, защото видиш ли втори играч, който вече е печеливш на пазара, има структура на елемента дърво. Обаче дървото естествено храни огъня. Значи енергийният поток ще премине натам. И ние имаме следваща огромна инвестиция с пирамидална форма, иконосообразна, централна форма, която привлича клиентите. И тогава се появява най-крупният играч на пазара. Това става действие, между другото, някъде от порядъка на около 5-6 години. Може и да е повече. Това не са е така да се строи един мол за един ден или за 3 дена. Значи трябва и да се изпроектира, трябва да се прецени. Но ти нямаш оцеляване, ако не приложиш и тези знания. Последният мол, който и към момента е най-печеливш, най-оборотен, с най-големи обороти, е с формата на водата, защото водата гаси огъня и те прибират. Там Луи Витон, там съм виждала опашки пред Луи Витон. Луи Витон има магазин само в последния мол. И то на централна линия, там където е най-изпъкнало и само те имат, нали, възможността да си сложат врата. Луи Витон във Франция, в другите страни не съм ходил, не във Франция, в Сингапур, имат изключително силен и агресивен фъншуй мастер, защото имат ключови места, където има много силна енергия. Тоест, те си имат рекламата, те си имат бранда, те си имат качеството. И въпреки всичко, използват и тези формули, за да могат да си продават още по-добре стоката там. А наистина ли под земята човек харчи повече? Не, разбира се. Ма защо? Какво те кара това? Това, че си под земята и нещо те потиска ли? Не защо. А смисъл такъв. Отпадат, примерно, има един такъв момент, дори в феншуя, има примерно формули, които се прилагат за жилищно строителство и формули, които се прилагат за бизнес. И ако в, да кажем, дори иерархически погледнато, на сутеренните приземните етажи са били слугините или обслужващия персонал. И за живеене там е ниско енергийно. Значи, сутеренно, приземно или подземно строителство, или смисъл с английските така наречени дворове, за къща за живеене не е хубаво. Защото енергията е по-инска, липсва и толкова тонус, заряд, и ние в края на краищата в къщите си трябва да имаме пространство или в домовете си, което да се апгрейдваме, да се зареждаме. Само че за бизнес, за магазин, за мол, за ход, примерно на казино или на някъде, където искаме да накараме хората да слезнат и трудно да излезнат нагоре, е идеално. Тоест тази формула за приземните етажи или слизането надолу е много удобна. Ние като слезнеме, нали, ние трябва да олекнеме. Парите са също енергия. Ние ще олекнеме финансово. Може да ги похарчиме в мола, в магазин, в храни. В нещо друго ще намериме, с което ние дори неосъзнато ще го направиме. Но по-скоро ние под някаква форма трябва да олекнеме. Олекнеме, за да се изкачиме нагоре. И понеже те го знаят, обикновено, моловете, колкото се виждат нагоре нивата, толкова повече има надолу. И така те прехвърлят от мол, от мол, в мол, в мол и слизаш едно ниво, второ ниво, трето ниво, за да преминеш някъде. И реално по пътя, освен ако не си много самодисциплиран и осъзнат, нали, тогава няма да харчиш. Иначе са създали условия да похарчиш с радост парите си. О, да, в Сингапур, колкото отгоре има магазини, толкова и отдолу. Ти практически можеш да си ходиш под града, да. На хладничко, на шадравани и потоци и от дюкян на дюкян. Просто да не излизаш горе на влагата и жегата. Така е. И това е целта. Те в край на краищата са създали условия да могат хората с радост да си остават парите и да се чувстват комфортно. Няма защо да им се сърдиме. Може да изкопираме някоя друга формула, но са го постигнали и са го направили много добре. Отлично даже. В Сингапур обикновено, понеже те нямат място, няма къде да се развиват, си отвоюват земя. Тоест правят си изкуствени острови, както летището им е на изкуствен остров. Когато правиш изкуствен остров, пак ли се съобразяваш с фъншуя?
При всички случаи те дори за това го правят. Значи, в началото на разговора ни казах, че във фъншуй, значи най-малката времева единица е 20 години. Това са секундите, все едно, 20 години. Следват примерно 180, които са едни числата от 1 до 9, по 20 са 180. Значи това е един цикъл. Значи след това следват едни още по-големи цикли. И обикновено, когато свикнеш да работиш години наред с тия формули, ти мислиш вече в мащаби. Ти проследяваш как се движат потоците на енергията и знаеш, че има места, които са във възход, има места, които ако не налееш допълнително енергия, заради времевите движения на енергийните потоци, те ще се сринат надолу. И това във всеки град може да го видим, или не само във всеки град, как примерно един квартал се разраства, в разцвете хората започват да инвестират и след това нещата изведнъж се преместят на друго място. И там друг квартал се разрасне. Сега, понеже там консултанти има и на ниво правителство, те много добре знаят движението на тези потоци. За нас това е екзотика, обаче за едни хора, които 4000 години не са прекъсвали това знание. Тоест, те имат и натрупана обратна връзка, и наблюдение, и мащаби, и начин по който се проявява. Там има мастери 12-то, 13-то, даже 72-ро поколение. След малко ме питай какво това означава. Родова памет е това просто. Да, питай ме какво означава 72-ро поколение. Аз се учих при мастер 13-то поколение. И те там знаят, че тази енергия се движи. Енергията, която ловат в Сингапур, идва от Хималаите. Тя преминава през Малайзия, през Сингапур и естественият поток отива надолу към Индонезия. За да задържат максимално, защото колкото повече енергия, толкова повече пари, те абсолютно съзнателно насипват и отвоюват пръст. Тази пръст постепенно се наслагва в океана, укрепя се, на нея се засаждат растения. Поне 10 години тази земя не се пипа, за да може да се създаде естествена енергия, защото това е изкуствено създаден обект, тази енергия да се врасне и чак тогава планово на определени места може да започне да се разкопава, за да могат да се появяват било мол, било жилищна, било бизнес сграда според ситуацията. Тоест те насипват земя, която я взимат или от собствените си хълмове, или я внасят от Малайзия, за да си отвоюват живаци енергия, те така казват, живаци, жива енергия, защото живата енергия носи пари и просперитет. Не съм забравила, че трябва да те питам за 72-ро поколение мастер. Значи, аз когато учихме при нашия мастер, който е между другото един от, може би, най-добрите в света, специално за водните формули, той е 13-то поколение. Какво означава 13-то поколение? И ние го питахме и той ни обясни. И тогава разбрахме защо някой имам със страшна гордост заявява. Аз съм учил при 46-то поколение мастер. Сега 46 е голяма цифра, нали? А то се оказва още по-голяма, защото той е получил знанията си от неговия дядо. Значи 13-то поколение означава дядо е предал знанията на внука си. Той е обучил и сина. Но той е предал знанията на внука си. Внука се е израснал, прилагал ги, знае всичко, което дядо му го е учил още от 4-5 годишен, започваш да го обучаваш. Да гледа тази форма, да види каква сграда е построена, как живеят хората вътре, богато, бедно, какви деца се раждат, са кати, не са кати, тия деца дали учат, те израстват заедно с него. Тази улица, откъде идва потока, друга улица, кой е дошъл на власт, кой е паднал от власт, всичко това дядото го обучава и го кара детето. Детето след това израства с знания буквално на няколко университета. То трябва да се ожени, да създаде здраво семейство, да намери здрава и читава жена, да народи синове, да намери здрава и читава жена, да се народят внуци и да се предаде знанието на следващото поколение. И ние го питаме, добре, а защо не на сина? И той казва, викам, и той може да се окаже, вика, пройдоха. И вика да не създаде семейство и да прекъсне линията. Аз вика, трябва да го направя така, че той да си намери хубава жена и тази хубава и здрава жена да му роди здрави деца, за да може аз да предам знанието си на тях. Добре, ама тук не става дума въобще за жени.
Само мъже явно са фъншуй мастерите. Значи, да, повечето от смисъл в поколенията назад само мъже са фъншуй мастерите. Тук вече влизаме в една друга линия. Защо? Знаем, но че няма. В Китай това да имаш момиче, нали, съвсем презряна работа. Не, има и един друг такъв момент. Да, презряна работа е, но има и молани, нали, такива, дето в край на краищата създават и те династии. Жените са избирани много внимателно, защото те много добре знаят, че жената е носител на качествен генетичен материал. Но на жената ролята в това общество е била друга. Жените разнасят знанието по ширина, а мъжете свалят знанието по вертикал. Сега в света и по семинарите, защото феншуй започна и стана популярно в последните 40 години. В световен мащаб. Не само в Сингапур или в Америка или в това. Да, преди това е ползвано, но пак казвам в затворен елитарен кръг. Сега нещата се разпространяват и по всички семинари масово много повече са жените. Ма това като казвам много повече, по някой път съотношението е 90% жени към 10% мъже. Тоест дошъл е момента това знание да започва да се разраства по ширина. Да, обаче това да си фъншуй мастер не винаги е било много добро. Защото точно ти си ми казвала, че създателите на забранения град в Пекин най-накрая малко са ги обезглавили. Ми те съвсем си ги обезглавили. Нали, между другото, така е, това си исторически факт. В общи линии по някой път е и доста смисъл в човешката история има такива генетични линии, които са били унищожени, точно защото са знаели много. И за да не създадат с тяхните знания отново, примерно, подобна възможност, защото пространството ни създава една трета от възможностите. И ако ние имаме наш дом, който е наша крепост, както останало в български език, ако ние имаме пространство, което е силно енергийно и ни помага да постигнем целите, които имаме, ако някой друг създаде същото пространство и той има по-добър енергиен потенциал от нас, той просто ще ни вземе. Затова трона. Ли в Сингапур тамошните мастери, които са на държавно ниво, не разрешават на държавата в някое нещо да е на първо място? Винаги гледат да са така на второ място. Значи, смисъл не защото мастерите не разрешават, това вече е и знание, което е смисъл втъкано. Просто е втъкано в културата на изтока. Те знаят, че има вдишване и издишване. Те знаят, че има фази на развитие. И когато едно нещо стигне до последната си фаза, до кулминацията, има естествено слизане от върха надолу. Това не, да, това не е знание на феншуй мастерите. Това е знание просто, което е естествено вече за изтока. И обикновено, когато една индустрия, когато една империя, когато примерно една технология достигне някакъв връх, или ще се появи някой конкурент, който ще ни бутне от върха, или просто ще започне един естествен разпад на екипите, ще се разроят, ще се изчезнат, ще тръгнат по други насоки и така нататък. В общи линии там мъдро се стремят да поддържат фазата такава на трето, четвърто, до второ. Максимум до второ, даже и на второ не се качват, на смисъл просперитет и развитие и финансов потенциал. Защото това са така наречените най-силни, най-парични фази, фази в които ние сме, нали, шампиони, които дишаме във врата на другия, но го плашиме, той върви напред и ние вървиме благодарение на него напред, но не съставаме на върха, за да ни катурне някой. А и за мястото на втория няма много кандидати, обикновено всичките са за мястото на първия. Като че ли е така, а и между другото ние го знаем в смисъл от живота, всеки, който е станал шампион, казва, че много му е по-лесно било да стане шампион в някаква област, победител, олимпийски първенец, отколкото да го задържи втори, трети път тази световна титла или тази победа. Нали? Най-малкото просто защото ние сме стигнали един връх и след върха, ако нямаме нов връх, който да катериме, тогава идва естественото слизане надолу. Знаеш ли, сега от това, което ти ми каза, направих някаква връзка. Сещам се, че забранения град е целия в концентрични квадрати.
А пък ти каза, че квадратът е символ на земята и на стабилността. Това ли е заложено? То е просто, те са едни квадратни дворове и всяка врата има 9 такива големи пирона в двете посоки. Там е залагано толкова много. Значи там са заложени, смисъл не само това. Там, примерно, първо мястото е избирано много внимателно. След това, за да може императорът да има защитата на естествена планина, ландшафта не е позволявал, е изкопано плавателно езеро. И тази пръст от плавателното езеро е натрупана на съответния хълм, където да се създаде естествена форма, такава каквато в по-късно, примерно няколко века по-късно играят в Сингапур, като трупат земя в океана. Там е направено, за да се създаде планина. С 9-етажна се едно сграда, при условие, че нали, дворец е на един етаж. След това там са направени ин помещения за царицата, ян помещения, след това там имаме дворци за всеки сезон, там имаме и всякаква форма, баланс на енергиите. Нали, осигурено е изключително голям, нали, там са залагани мащаби за десетки векове, айде да не кажем и хилядолетия, ма то си е същото, които да се развива този потенциал. Там им е направена и река, която обгражда. Там, примерно, има и на специални места поставени мостове, които да държат тази енергия под контрол. Поетично казано, примерно, дракона прехвърли лапата си от другата страна. Дракона на изток се приема за императора и все едно императора добра се до нова територия. След това тези голями квадратни пространства, които си ги виждала, са с цел да акумулират енергия. Тоест ти вървиш много хора, върват примерно в дълги, тесни, прави пространства и след това изведнъж пространството се отвори, нали, стане широко, енергията, която е вървяла агресивно, се разлее, акумулира се все едно и пак се увлича. И все едно това са направени енергийни потоци, каскадни енергийни потоци, да върват в определена посока. Пак казвам, целта е власт и пари преди всичко и естествено и здраве, защото един мастер, при който учих в Москва, който е много известно лице, нали, в астрологията, източната и феншуя, и понеже ние, смисъл, имаше много такива, които алчно питаха и още някаква формула за пари, и още някаква формула за пари. И той каза, слушайте бе, вземете се от запетете. Значи има звезди, които отговарят за парите, има звезди, които отговарят за семейството и здравето. Къде ще ги носите тия пари? В гробищата ли? Значи дайте да балансираме. Да имате пари и да живеете дълго. Да имате пари и да се множите добре. Да имате пари и да просперирате. Нали? Без здраве, да, много голяма част от формулите във феншуй са насочени към това да създадат здраво семейство, здраве за хората и тогава вече естествено и парите. Затова ли се горят фалшиви пари, де? О, да! Виж сега, значи, нали, от съвременната психология и не само това, ние знаем, че така наречения рептил в нас му трябва образ, трябва му символ, трябва примерно подаване на команда към дълбокото несъзнателно, който както иска да го кръсти. Понеже в съвременността, в древността хората са знаели, че определени ритуали дават тази команда. И в, примерно в Сингапур, в китайския квартал, нали, там освен, че има храм на Бога на богатството, в Сингапур има и фонтан на богатството. До другия път... Аз трябва непременно да отида там, нещо другия съм го пропуснала. Път, отиваш на фонтана на богатството. Той така си е кръстен, той така е направен. И между другото, той е направен, те много, много повече пари привличат от това, че хората отиват да хвърлят някакви стотинки в фонтана на богатство. Аз му гледах снимки, той си прилича на два легия, например, по които тече вода. Да, нищо особено, нали, наистина на визия. Обаче красива легенда, те просто правят и вода тече отново вода. Много вода, която тръгва, шурти и спира. В смисъл, за да можеш през това време да отидеш да си хвърлиш, нали, и да засмучаш от тази енергия на богатството. Е, добре, а защо гориш? Нали, трябва да хвърлиш или то е едно и също?
да хвърлиш монета и да гориш пари. Не, едно и също е просто според всеки, който, нали, за всеки е да има по това. Значи, тези неща не са създадени за... от феншуй мастерите. Те по-скоро това са допълнителни легенди, красота, екшън, нали, украски през времето. И пак търговия, защото за да си купиш, да речем, 5000 фалшиви долара, ти може би даваш 5 истински. О, при всички повече от 5 истински даваш. Нали, на семинара, имаше една девойка от Украина, и тя обяснява, вика, изгорих 5000 долара. Ние в първи момент не включихме за какво става въпрос. И тя, понеже мъжът ѝ е депутат, и си викаме, Боже Господи, кой знае как ги бият парите там да горат и 5000 долара, нали? В Украина тя просто се оказа, че е изгорила 5000 фалшиви долари, нали, за да даде дар на Бога на богатството. Нали, според мен това е и красив ритуал или легенда, която можеш да не так... да... Добре, да се порадваш. Сега, значи, ние така се въодушевихме тук всички, и аз и зрителите, от това да си имаме нещо водно в къщи. Един фонтан такъв върши ли работа някакъв малък? Не. Аз се занимавам с това и много, много, много отговорно препоръчвам да не го правиме е така, защото сме чули. Онази стара, пак отново българска приказка, чула жабата, че подковават вола, и тя дигнала крак. Значи, водните формули могат, когато са приложени неправилно, буквално да ни създадат сериозни финансови проблеми. Значи, там е 100 пъти мери, един път режи. Аз дори в моята къща, когато примерно съм дала наистина хиляди долари за да уча, не съм си направила водна формула, не защото не желая да имам пари, а защото знам колко може да бъде опасно. Затова фонтани, шадравани, включително и аквариуми, е хубаво да бъдат на поне 60-70 см или поне 1 метър навътре от крайните стени на къщата. Тогава те не са водни формули, не са опасни. Ако, примерно, сложим шадраванче някъде по-към центъра или навътре, тогава е красота, уют, хармония и всичко, което искаме. Но по периферията на нашите къщи много, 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 много внимателно. Меглена, много ти благодаря. Значи, не пускайте чешмата, няма никакъв смисъл. Не. И аз ти благодаря. Благодаря, за чакам те пак да разказваш. Стига да ме поканите. С удоволствие. След разговора с Миглена Горанова бях на път да хукна към първия магазин за фонтанчета и веднага да се обзаведа с едно такова, за да мога да се напълня портмонето с пари. За пътешествие, естествено. Оказа се обаче, че това от фъншуй гледна точка е тънка работа. Но вие си знаете, че пътуването е единственото нещо, което те прави по-богат, след като си платил за него. Какво е гепард да ти целува ръка и да гушкаш лъвче бебе? На мен ми се е случвало в Южна Африка и нямам търпение да го споделя с вас. Огромен, но дружелюбен гепард се изтегнал като султан в харем и благосклонно приема почесването за ухото и потупването по гърба. Мъркането му е досущ като на котка, но оглушително. Сякаш някой го е включил в усилвател за рок-концерт. Гледачът ме окуражава да поставя дланта си пред муцуната му. Нереалното усещане за покой и стелеща се нежност ме кара да забравя за опасността. Гепардът ме близва. Първоначално, опознавателно. Езикът му е като гъвкава рашпила. Постепенно целувките му стават все по-интензивни. Грапавият език се катери по ръката ми чак до рамото. Подлият гъдъл на страха е изчезнал отдавна. Останала е чистата радост от общуването с гордото животно почти на подсъзнателно ниво. Моето ново гадже е на 4 години и се казва Самха. 65 кг чиста доброта. И слава Богу! Като си има предвид, че е най-бързото животно на планетата, с по-добро ускоряване, отколкото доста спортни автомобили, е ясно, че не бих могла да му избягам. Гепардът развива скорост до 120 км час на къси разстояния от 4-500 метра. Достига от 0 до 110 км за 3 секунди.
но пък се опитомява най-лесно от всички големи котки. Къде е това приказно място, където човек може да реализира детската си мечта да кушка бебе лъв и да гали гепард? В Южна Африка, Лайънс парк, близо до Йоханесбург. Придвижването там става с почти безшумни коли с решетки, като на затворнически автомобил. Достатъчно тесни, за да не те докопа разлютена голяма котка, и достатъчно широки да провреш фотоапарата си. Гидът е занимателен тип, който покрай забавните шеги ти пълни главата с информация и следиш четири очи някой любопитен турист да не скъси прекалено разстоянието между лъвския прайд и себе си. Следват безброй спирки, при които за няколко часа виждаш антилопи, диви кучета, хиени, жирафи, бели и обикновени лъвове, каракали. Но целият този животински разкош избледнява, когато идва твоят ред да влезеш при малките лъвчета. Те са три на брой, излегнали се лениво и благоразположено. За разлика от домашните котки, не харесват да бъдат галени между ушите и под гушките, а предпочитат ласки по гърба и корема. При гепарда пускат посетители само над 18 години. При бебетата лъвчета влиза всеки, който е над 7. Гледачката им е младо момиче, което осъзнава, че има най-хубавата работа в света. Разказва, че дори когато пораснат и ги пуснат да ходят свободно из парка, те продължават да си я спомнят и се затичват като паленца, щом я зърнат. Някои от питомците й обаче са станали толкова едри, че има опасност да я задушат с прегръдките си. Трите бебока са между 3 и 5 месечни и с радост приемат да бъдат галени. За да бъде документирано събитието за поколенията и по чуда на приятелите, в заграденото пространство присъства и фотограф, който ревностно сменя камерата с фотоапарат или телефон, търсейки най-подходящия ъгъл. И макар опашката да не секва, никой не те пришпорва да си тръгнеш, което е част от омаята на парка. Пътешествието се измерва не с километри, а с приятели. Надявам се Дромомания с мен Магдалена Гигова този път да е спечелило много приятели на новата здравна телевизия Кот Хелт. Ще се видим другата събота в 5 часа.